Здравейте, потребители от Тулпа, аз съм Иван и тук до мен е Криско. И днес ще играем дрифт, това бе там, какво е там. И чакаме да зареди, ще паузираме клипа докато зареди. Да. И така, ще играем двамата един срещу друг. Така. Аз избирам тази кола, аз съм червените. Аз съм сините и си избирам тази. Играме на някоя по-трудна писта. Да. Айде. Той там е трудно, бе. Да. Страшно е. Майко! Ой, тук зад мен има такова. Не! Що дадох назад, бе? Не знам. Леса, Коста, са. Леса, леса. Леса, как умреш. Упс! Айде! Релак се. Не, едно на едно е резултата. Както виждате, звездичките са резултата. Не! Добре, добре, добре. Целта е да го дера по тиквата с гумата или с каквото там. Да, аз съм някакъв индианец. Опа. Пак предупреждавам, Криско е сините, аз съм червените. Червените. Не! О, добре. Вит. На, вит. Е, бати, як на маска на зомби. Майко! Умираш! Умираш, казах. Така бихте почти, само трябва сега да те бия и... О, добре, бе! Бати хедшота. Сега да сменим писите. Щото та много гадно. Ета, ета са хубава. Избирай си пак. Да? Не, но е така. После, след този рунд... каква е тоя писта, бе? Аз кой съм? Ти си сините. След този рунд ще... Ой, не, това те дърпа нагоре. Кокошки е дъка да врат с нещо. Да, на съседите кокошките. Неки. Ой! Два. Майко, ти как ми го... Удари ме това черепа главата за втори път ме удра. Бати тъпото. А не, аз не искам повече. Опа, стига бе, бати черепа. Хайде, мухи тебе. Аз го мърдам. Да, мърди черепа. Да, тук е друго, а? Това нещо за канали. Чакай. Давай. Сега всичко е така. Не въпросително. Давай. Айде. Ви каква смотна кола има нас. А моите кола е. И пингвино, че той прасне по главуната. И два. О, виж, ой, виж, аз съм. Ой, какъв съм аз. Аз съм с някаква крава върто. Видя ли как те избутах, бе? Падна ти гумата. Глей, пак съм с това. Глей, какво те правим, бе? Е, не, бе, глей, какво. На нула, въртле. Глей, какво канонче. Бихте, на нула. Аре бе, почвай. Чакай. Глей, глей, избутахте. Аре, чао. Умираш. Умре. Едно на нула. А видя ли аз какво бех? Ту. Само губиш. Е, не бе, аз съм с крава, ти си с... А, аз с какво съм? И пак те бих. Защото това ме гръм на ясно. А, да. И какво? Оправдание, оправдание. Убий се, какво? На нула пак. Може би. Не, не едно. Сега трябва да си взема тази точка. Пак те бих. Дай се с ламбурджинито. Дей, я виж с кола, с кола съм. Добре. Едно на едно. А, пингвина му дари. Би ме! Не съм те бил в тъдна има. Ама, смисъл, този рунд. Да, аз път тук. Още една, ама аз не мога да ти дам. Не! Да ти дам! Да, що е? Да ти го дам и да ти го дам. Айде, бе. Айде, дам. Уц, уц! Уц, уц.
Брай, колко прави това? Уй, с трактору? Аз си отидах. Аз си отидах във водата. На някакви слове сме се нали на столове. Аз къде отидох, бе? Виж аз къде отидох. Мене ме нема. Той с багеро. Чуте бобката. С бобката. Уц! Къде отиде, бе? Бомнах се. Бомнах. Уй, кравите! Ту. Види се задава. Бати нинджата. После на края на клипа ще отворим нещо си. Аз паднах в водата. Дай ми тази победа да стане по-спорвана. Чакай бе, какво правиш бе? Леса, пам ти на главата. Леса, стой така! Какво правиш бе? Що съм ръбна? Не, пак. Сега стана спорвана. 3 на 3. Дай ми! Майко! Браво бе, пингвинче. Пингвина му избута. Избута му. Иди! Опа! Изпуснах телефон. Опа, опа. Газ! Остана, бе. Моя тракторка те може да ни го дигам на задни гони. Да, тракторът ти може да. Гля, аз какво правим? Аз какво те правим? Сега с Ламборджини. Аз го играм тази игра за първи път, пъти ми говориш. С Формула 1. Гледай, тле, аз нищо не правя, ти съм си падаш. Това ще ме съсипе твоето. Деса, клеса, стой там! Пуч, пуч! Биде, биде! Още едно нюздо. Майко, това ще дръпне. Как бе? А, не, хакер. Майко, бегай! Да, бе, не, честно, виж, аз глозам. Глей, с биволите. Ооо, бати хедшот. Аре, дай пак. Поднах в водата и аз. Аз бях болен. Изпреварихте. Дунко, с какви сме? Уч, уч, уч. Е, нямаше къде избегам. Мене това ме стържа. Уч. Бой, къде пратих пингвина? Глей, два. Ай, тук ги пратих. Уй, аз съм Формула 1. Тя е много готина, защото като легне, в смисъл, нали, така е право. И как ти стърчи главата. Майко, ти ме съсипа, ама пада. Помотуна, ей. Ого, ще му трепаш. А, как стане? Не знам, то череп нещо магиосник. Нещо му. Какво прави това, тази овца, бе? Леса. Баргеро. Баргеро те се сипах. С колата. Формулата. Мале. Леса на черп. Мале, шука, бале. Не, леко! Аз не паднах на косъм. Ама, иначе ще да съм първи. Майко, бидай! Какво праве? Трябваше направя задно кълбо. Глед са. Не! Това ме издърпа! Бегай! Не! Не! Помощ, Криско! Помощ! Уц! Айде! Туп! Не, падам! Падам! Не! Опа! Къде си бе? Как се блъсна. Гей са коста. Не! О, за малко главата. Съсипахте тук. Тук те убих. Леса, ако седиш само така малко нагоре. О, още едно ми оставите бия. Не! Сега станам в първото. Не! Ама, виж аз какво съм! Какво е това, бе? Идеи кръчко. Леса, какво правя? Късо! Ама, със какво съм? Трактора съм аз. Туп. Ей! О! Как се става? Ей, аз къде съм? Слизи. Слизи. Бале, чук, бале. Не, помощ! Помощ! Газа, дупка, върти, върти, умра. Черепом се сипа.
Дай. Са, кой тук със силното? Да, бе! Не, какво да? Аз последните два пъти с какво бе фест това? Хиги, как? Много ти ме огъваш. Добра. Дай на черп! Майко! Не! Умбричи ли? Да, и аз. Глед са, какво става. Опа, а ти така не можеш. Мале! Мале, мале. Уц! Пум! Аре, стига! Кой е тук гуз, бе? Да, преди че направо забивам. Подвинем. И сега ще падна тук в букуците. Ай, така. Уц, ти му цели си един букук. Ой! С предницата. Не можа. Бегай назад. Не, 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 не падам! И да кри се това. Не, аз стига, бе! Опа, какво правиш? Ой, пингвин, те пингвин! Топ пингвин! Ге го прави? Айде, са си пахте! Аз съм много сил. Ей, гаме, ти се удари горе! От черепа. Умираш. Глед, с кво съм аз? Дай, глед са. Пада му водата. Дай му. Дай му, ето, давам му. Успърно е 3 на 3. Да. Туп. Бегай! Бегай ти. Успърно. Не, кравите! Ай, дигаме те, крави! Само да не ти се падне крава. Yes. Това ще ме съсипе! Дай да видим дали мога да отворим пак. И да свършим. А, ето. Аз отварям един, ти отваряш втори. Аз съм първи. Стари? Видя ли бе? Да. Фу, се падна. Аре да играме само с това. Ай, да видим какво стане. Така, сега... О, гледай какво съм отключил, малък дел. Търси го това назад. Не мога издиним. Ето я кравата. Ето го. Е, а, не, не, ето. Къде е това, върто? Не знам. Ой, ой! Това се върнах от началото. А, ето го. Къде? Къде? Не съм много добър път. Сега да играме на някоя ужасно трудна писта. Ето. Не. Не, аре да пробваме първо на първоначалната с тези мощни сета. Гледай, бати красавните, гледай, гледай. Но виж главата как му се манда, бе. Това е фусил. Гледай как му се разкрачват кръката. Това е много силно, бе. Дай му! Бате, бати, якото. Гледай! Паднах. Кой те е научил да играеш? Аз. Кажи аз, бе. Тис? Гладък. Уй, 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 не имам! Блеса. Как тръгваш преди мене? Вика, да бе, а кога се? Дай колко. Ей, това бе. Стой тук, бе! Не, бе, али стига, бе! Какво правиш ти? Остави ме са да спечеля. Ай. А, не да спечеля. Какво правиш, бе? Давам я кога се. Не мога остави ме да станем равни, бе, тъпан! Видя ли какъв че гляди? Уч, уч, уч! Е, ти умре първи! Стига, бе, бати тупата игра! То рун ти разсвърша, бе, защото няма да мога да го качим. Ще направим втора част. То рун. Ей! Ей, аре, ето, защото нямаме време. И това беше от нас. Надяваме се да ви е харесало. Аз бях Иван, тук с мен беше Криско. И чао!